Хора, така, днеска ще направим нещо. Така че, дай да направим едно видео с него. И ще ви покажем нашия квартал. Уие! Ти що не говориш? Защото не искам. Нямаш право, ще говориш. Аз съм Боян, той е Беркай. Да. Тук ни е нашия квартал. Започваме с тази гадна порта. Али, бъде! Щупено си! Тук ще правят някаква квартал ли? Абе, майната ти. Да, тук има някаква къща рандом. Да, не ги познам. Защо казах това? Абе, познавам ги, ама... Софи има тея, да. Тук е Стейси. Ама не има още къщи на там. Там няма ходим. Просто ми се сабскрайбнете, иначе той си щуби и друга дръга. Те 100% ще искат аз да се щупа другата. Не, няма да искат. Направо. Да. Тук строят някаква къща. Искам да кажа, че... Тук ще строят нещо. Тук още една къща. Дай. Брат, ти сега стъпна от кълта. Чисто така. Хора, имаме тук. Виждаш ли колко е мръсно? Сложават от кълта. Ще сложа вътре. Ще я сложа в кълта. Чоп. Казах ти, чел ти мръсти е такава. Айде сега да продължим. Айде, чел. Да, продължаваме. Какво правиш? Гимнастика. За какво ти е? Така, тук има още една къщичка. Рандом дървета. Спако бе. Добре. Че живее нашата приятелка Катрина. Която изщупи тротинетката. Изгазена. Електрическата тротинетка е изгазена, да, пътеките. Много ми пука. Тук живее Берхайм. Там живее аз. Тук живее втория Христо. Знаеш, той е втори. Защото имаме още един. Тук живее Илив. И още една къща има. Тук живеят Миши и Тея. Тук живее голямата Никита. Видеоклип с Катрин. Тук е Рая и Емо. Които ще ви покажем в някое видео. Някой ден, да. Някой ден. Къдно слънце. Тук живее аз. Огромна е. Не като моята. Тук живее първия Христо. Както ви казахме, има две. Тук живее Алиса. Тук живеят Пейджан и Сисито и... Да, забравих името другото. И тук пак е на Елив. Другата е къща. Както казахме, има две. Тук още се строи, значи. Тук тази И къща... също някой може да го... Тази къща още се строи. Някой може да го ограби. Тук... да, забрахме името.
Веско. На кучето Тито. Веско. Да знаете. Окей, някой гадна съм. И Така, този може би го знаете. сега отиваме на един много познат ютубър в България. Тук живее Ники с прикуче. А тук живее великия Хайперконг. И да, изчаваме се тук, защото тези кучета ма дразнат. И мен. И тук живее Хайперконг. Годишно бебе. Тук си живее някакво момиченце. Имаше и тук куче, ама изчезна. Отиде. Халелуя. Някаква жена и някакво дете. С кучето. Не, дебело дете. А тук е Ачо и Любо. И това е техният гараж. Те са в И тук училището на него, моето и те. И тук още някакъв рандом. Още рандом. Има лодка. Още един рандом. Къде видя тази лодка? Казах ти лодка. Но ми пука. А да. И тук е края на квартала, И също е там черната къща, която порта и тук има още една къща. Не знам коя е, няма излизаме от квартала. Той има още, на него не му позволяват. Ако бях сам, щях да ви покажа. Ама като станем поне на 10, ще му позволят поне. Цигара! Ай, стане баровеци. Няма да скъсам я. Не. Не можеш, това не е по-хубаво. Изпуша, окей? Много! Нещо не сте видяли? И да, то свършва този квартал. Това нашия квартал е мега слабия. Ама пак, може да не намерите на квартал. Можем наистина на комплекс чудер. Не! Да. Намерете ни, дайте ни 5 лева. А наистина, аз ще ви потакам от дете 5 лева. Омага, има още деца. Омага! Не е за първи път. Забрахме да кажем на Стейси къща там. Казахме. Не сме. Абе, добре ли си казахме? И плюс, той дай сега да се блъсне в тази кола. И пак не се блъснах. Как е възможно? Аз се блъснах. Приспади! Аз съм мъра! Аз съм мърато! What did you just say? Чао! И просто хора, тук е входа на Никита. Голямата. Аз забрах още 2 къщи я виду. Така е. Тая, забрах името. Аз влизам на сямка. Твърде блести. И тук още някой живее. И тук казахме, че като станем големи, разбъркай се направим някаква база. Ама няма как, защото тук хора ще живеят. Не, няма да живеят. Ще живеят, има хора вече. Камера не гледаш. Боби, погледни там. Виж колко е голямо. Виж и там. Боби, виж има камера. Абе, на кой му пука, че има камера? Да, някой ден, като станем големи, след като завършим училище, ще живеем тук. Тази къща ни интересува. Да.
О, да. Какво е това? Какво е? Не. Нищо не. Една класа дойде. И започна да прави някаква си топа песен. И хора, това ще от това видео. Да. И да, довиждане. Каза, че трябваше да говоря